Клиничната лаборатория като медицинска дейност се е зародила за първи път в Александровска болница. През 1918 година първият ръководител на катедрата по педиатрия, доцент Христо Павлович, е въвел едноименната проба за изследване на белтък в ликвор. Професор Молов, който е бил ръководител на катедрата по вътрешни болести през 30-те години на миналия век, е създал клинична лаборатория към катедрата. Централната клинична лаборатория на Александровска болница, където се намираме в момента, е създадена през 1974 година в рамките на тогавашната катедра по клинична лаборатория. Съществуващите отделни лаборатории към вътрешните клиники, към хирургичните клиники, към акушеро-гинекологичната клиника се обединяват в централна клинична лаборатория. Това създава възможност за увеличаване на сериозността на анализите от даден показател, което е основната предпоставка за въвеждане на автоматизация на лабораторните изследвания. Централна клинична лаборатория е мястото, където за първи път в България се въвежда автоматизация на клинично-лабораторните изследвания. Продължава да е лидер в автоматизацията на лабораторните изследвания. Тази година в лабораторията беше инсталирана роботизираната система на Siemens, която има биохимичен модул, на който могат да се извършват всички рутинни биохимични изследвания. Има имунохимичен модул, на който се извършват имунохимични изследвания, хормони, туморни маркери, над 400 алергена и така нататък. И има възможност към робота да се подключи и хематологичен модул. В лабораторията има няколко направления. Направление е клинична химия и имунохимия, друго направление е хематология и кръвосъсирване, трето направление са олигоелементи, друго направление са спешни неотложни изследвания. Като примери, където се извършват уникални изследвания, може да се посочи направлението олигоелементи, където с помощта на пламъчна и електротермична атомна абсорбция, високо специализирана технология, могат да се изследват всички микроелементи и тежки метали, които имат медицинско значение. Тя е основната база за обучение на катедрата по клинична лаборатория и клинична имунология. Тук се извършва обучение на студенти медици, на студенти фармацевти, на български и на английски език. Единствено в Централна клинична лаборатория се извършва практическото обучение, свързано с основния курс по клинична лаборатория и основния курс по клинична химия. Централна клинична лаборатория има екип от 62 души, от които 9 са лекари, които са високо квалифицирани специалисти по клинична лаборатория и същевременно ерудирани преподаватели.